според мен трябва да се подходи много сериозно и да се преосмисли от тук на сетне как функционира Народният театър, как се избира директор. Според мен той трябва да има друг статут. Много важно нещо. Как се влиза в Народния театър? Кой влиза там да работи? По какъв начин? Какви са правомощията на директора? До къде трябва да бъдат те? Всичко това трябва да се преосмисли.